Пичове, за да сме абсолютно актуални, ще коментираме днес пилона рожен, Зеленски в България и поклащането на Андрея на гроба на Вазов. Това последното въобще не е кликбейт, хора. Останете до край. На първо място, разбира се, няма как да не ви напомня да цъкнете един сабскрайб, да ударите една камбанка на канала Чефо. Много сме близо до 200 000. Всъщност, въобще не сме близо до 200 000, но се надявам в рамките на няколко месеца аз да ги достигна. И камбанката, отново ви напомням, е също толкова важна за алгоритъма. Благодаря. Събитието от последните дни безспорно е откриването на 110-тоновия пилон, рожен с българския флаг, което ни прави първенци в целия Европейски съюз. Не по здравни услуги, не по университети, не по култура, а по пилони. Ма сега все пак е нещо. По-добре да има, отколкото да няма, е казал мъдрият български суверен. Аз просто си представям как немецът в момента идва у нас, гледа метала на рожен и си казва: ах, мамо и пилоне, човек, тия българи само гледай какво са изградили, бе, нас в Бавария направо кучета ни яли. Ма така е сега, някои държави имат пари, други пък имат пилони. Всеки с предимствата си. Преди да сте ме заклеймили като абсолютен безродник, разбира се, не хетеросексуален такъв, нека първо да се аргументирам защо това цялото нещо е факт. Хубаво като идея, но далеч от първостепенна важност за затъналите душия в други проблеми са народници. Набраните средства за проекта, който по размах се доближава до пословичното мегаломанство на македонците, възлизат на сума от порядъка на 1 милион лева, или поне така се твърди. На официалния сайт може и сега да дарите нещо. За какво ще ги дарите обаче, на мен много не ми е ясно, пилонът вече е построен, както знаем. Може би евентуално за втори пилон до него да може да се играе някакво мачле. Цялата инициатива е под патрон нажа на президента. За мен това е просто поредното изкачено стъпало на отколишните стремежи на Радев за собствен политически проект. И има едни такива неразбори в целия проект, за които сега ще си поговорим. Например, цялото начинание се води частно на фондация Наследство в бъдещето и нейният председател Симеон Караколев. При събраните дарения обаче се забелязва, че един от основните дарители е, забележете, държавата. Държавни предприятия по време на служебния кабинет на Гълъбдонев са дарили около 150 000 лева. Сега ние сме давали милиони и за други по-големи дивотии по принцип. Халал ни е, както се казва. Проблемът е обаче, че целият поток от средства е съвършенно мътен и неясен. Ново 20. Аз сега наистина нямам идея защо обектът на хартия се зове преместваем, а на практика, сега нека сме честни, никой няма намерение да мести 111 метра желязо от планински връх, особено когато е излят бетон повече от 10 метра надолу. Специално за пилона пък гимназисти доброволно изписват картата на България с послания от всяка област. Нали, много е добро това, ева момчета, супер, похвално, аз не съм се съмнявал в родния ни дух. Съмнявам се обаче по-скоро в чистотата на намеренията на Симеон Караколев и неговата фондация, движеща цялото чудо. А дали пък всичко това не се прави за една патриотична реклама на организираният от него национален събор на народното творчество и животновътство рожен всяка година по същото време? Все пак човекът сега взема и някакви, предполагам, патриотични найми от сергиите на събора. Да не пропуснем и факта, че багери разгониха фамилията на Родопите, дано поне планината да се отърси бързо от накъртващо патриотарство, частни апетити, президентски политически амбиции и природата ни пак да може да си проправи път измежду изкопите и следите от камиони. А сега малко за пилономанията, да видим кои са първенците с най-високи пилони с знамена в света. Първи е Египет с 200 метрово чудовище, втора е Русия с 175 метра, които буквално преди месец откриха три пилона в Петербург. Може би така да се утешат, че така и така държавата отива на кино, поне да има някаква утеха с веенето на високо на знамената на Руската империя, СССР и Русия. Трети са Саудитска Арабия и после съответно Таджикистан, Азербайджан, Северна Корея, Иран и така нататък. Виждаме все страни от Близкия изток и Азия, където освен присъствие на пилони и комплекси, се прокрадва една такава липса на демокрация. Ако може да си търсим други съревнования и по-скоро да си мерим кеша и качеството на живот с европейците, а не пилоните с Таджикистан. За самото откриване на пилона рожен и неголемия, да не кажа мижав интерес, ще говоря по-подробно в следващия епизод, изцяло посветен на българския резидент. Любопитно е, че един друг наш стар познайник също беше на откриването, екс главния прокурор
Гешев. Разбираме от Фейсбук страницата му, че той използва момента за срещи с хората. Все пак всички те искат справедливост и това е и неговата цел. Сега ще ми се наложи малко да изляза от добрия тон и милосърдието, към което се стремява видеята ми, и да попитам: абе, байко, и ти за къв чеп си тръгнал в момента да се срещаш с хора? Обясни ми само това. Хиляди като ти искаха оставката преди години в кучи гъс не можеха да те намерят. Къде беше тогава? Къде беше тогава, Ванка? Кажи, 4 години, ни Бойко, ни Певски пипта, ся тръгнал да раздава справедливост, ма направо. После надолу във фида му четем още тежки фантасмагории, според които подкрепата за партията на Гешев била 6,3%. Ванка, какви 6,3% бе, моето момче бе? Отиди една седмица в Китен, да си избистри малко главата, пий две бири. Гай имаше цялата власт, ни рива, както се казва. Впрочем, редица анализатори забелязаха, че емблемата на консервативно-патриотичната справедливост за България на Гешев някакси доста напомня на емблемата на Държавна сигурност. Истински творец на своята съдба. В последните години обществото ни намира все по-малко неща, които да подхранват неговата идентичност. Спортните ни успехи са гордост, но рядкост, и далеч не можем да си припишем индивидуалните таланти и усилия на Гришо или на Везенков. Далеч съм, разбира се, от роден нихилизъм, но имам малко по-различни представи какво значи национална гордост. Много повече повод за гордост от бетон на връх е това линейката на спешна помощ да идва не след 30 минути, а след 5. Много повече повод за гордост е българските ученици да имат среден успех на матурата по български не 3,93, а поне 5,20. И повод за гордост също би било българските пенсионери да ходят на круизи, не да се бият за намаления в хипермаркети. И дори да си кажем, остави ги тия неща, ние пък се гордеем с най-високия пилон със знаме в Европа. Той поне да беше родно производство, бе, пичове. Поне да сме си го направили, да сме си го произвели ние, но и това не би. По жестока ирония на съдбата, той е турски. Хептен ми стана патриотично за Българистан. Аркадаш. Известно, че аз пари нямам. Ясно, че тук спонсори трябва. Драги зрители, това, което правя, е работа на пълно работно време. Не снимам пранкове, предизвикателства или чаленджи, как ям само кафява храна 24 часа. Съдържанието ми не е политически коректно и няма как да се радва на изобилие от спонсори. Ако искаш да продължа да съществувам тук и посланията ми да достигат до все повече хора, стани абонат в Patreon. Така ще гледаш видеята ми преди качването им в YouTube, както и още специално съдържание само за теб. Дари едно кратно в PayPal на chefroma@gmail.com или директно в Revolut, като просто сканираш този QR код тук. Удари YouTube бутона Thanks за хубав ютубърски бакшиш. Почти две седмици минаха от визитата на Зеленски у нас и, поглеждайки от дистанцията на времето, на първо място се сещам за този урок по блестяща дипломация на българския президент към украинския му колега. Не гледайте това, че господин Радев се потеше като Веселин Маринов в сауна, сигурно просто се притеснява да не е забравил не руската си утия и не руската си фурна вкъщи включени, преди да излезе да развява руски опорки. На аргументацията на резидента защо България трябва да продължи да бъде и слабо развълнуван от някакви морални ценности свидетел на руската агресия, би завидил всеки юрист. И тази историческа среща ме накара да посветя отделно видео на държавния ни глава с трудов договор и пенсионни към Кремъл. Следващия път ще си говорим само за него. Сега обръщаме внимание на визитата на Зеленски, защото това е глътка свеж въздух за европейска България и колко големи всъщност са трите нови хемороида в задните части на всеки пръстнал се от ят русороб, без извинение за метафората. Защо според това Зеленски избра именно България за първа своя визита на Балканите от началото на войната? На първо място боеприпаси. По някакво щастливо стечение на обстоятелствата на България това и е сила още от време оно, когато сме били в съветската сфера на влияние, а Украина също е постсъветска страна и нейните запаси от оръжейна техника са пригодени именно към нашите боеприпаси. Повечето български фирми произвеждат все още по стандартите на Варшавския договор и тези боеприпаси са с калибър различен от използваните в НАТО. Казано най-просто, украинските оръжия са съвместими с българските боеприпаси, а не толкова
толкова с натовските такива, а казано най-невъзпитано. Само България произвежда кондоми XXL за надарените украинци, решили да си го върнат на кръците, влезли с злом от тях. Експортът ни на оръжие и боеприпаси през 2022 е между 2 и 3 милиарда евро. През 2021 той е бил едва 650 милиона. Очевидно, така не е толкова зле за икономиката ни под помагането на Украина. Българската розова долина, освен рози и незабравими механи, дава и друг много важен поминък за местното население. Завод Арсенал в Казанлък и вазовите машиностроителни заводи в Сопот на 50 км от Арсенал. Това са предприятия, които развиват военната промишленост на страната ни и са главните виновници за повишения ни износ на оръжие с около милиард евро за година. Арсенал, например, също дава работа на 8000 души. 8000! Заплатите в завода започват от 1400 лева, което за регионът не е много, но не е и толкова малко. Очевидно е, че цял един регион в България разчита на ръст на търговията с оръжия, за да върже двата края. Просто си умирам, умирам си да видя как някой такъв миролюбец като Слави Василев си слага един клоунски костюм като за детски рожден ден, отива в завод Арсенал и казва на служителите там: пичуе, тук сега ние сме за мир, отивайте си вкъщи, излизате в неплатен отпуск, няма вече бач, оправете се. Но ако политолог-аниматор ви звучи като несъответствие, спокойно, Слави Василев си е свикнал цял живот да си носи хомота на противоречивото битие. Все пак през 2008 пичът завършва международни отношения в Бостънския университет. Не този в Магаданск или в Новосибирск. Почти се очуди. Управляващите също приеха да дадем на Украина около 100 БТР-и, които са, забележете, произведени 60-те, никога не са били използвани, но за сметка на това изискват ежегодна поддръжка за наша сметка. С две думи, перфектен шанс да си разкараме старото желязо и да получим ново от Запада, или като подарък, или на мега Kaufland промоцията. Това е същото като да си купил някаква риза преди 15 години, тя гние в гардеробата и ти никога не си е обличал. Кажи ми сега, няма ли да я дадеш на нуждаещия се ближен, или ще се оставиш така там да ти събира молци и да ти лъхана нафталин от нея? Зеленски идва и по още една причина у нас, да договори реакторите от АЕЦ Белене за тяхна си АЕЦ, което е сигурно единствения ни шанс да минимализираме загубите за страната ни от този тотален енергиен провал. Припомня, АЕЦ Белене е един от силно изразените българофобски проекти в новата ни история, перфектен лакмус за посоката на българската енергийна ориентация. Белене ни е донесъл загуби за повече от 5 милиарда лева през годините и точно 0 лева приходи. И тъй като централата е едва на 10% построена и проектът е размразяван неколкократно без успех, в момента оборудването там стои неизползвано, а за неговата поддръжка, както и това на цялата площадка на реакторите, плащаме цели 1,5 милиона годишно от нашите данъци. Ей, тъй 1,5 милиона годишно в казанчето. Това е пилон рожен и половина. Някой трябва да го дострои, за да влезе в употреба, и тъй като той е купен от Русия, само тя може да го дострои, и очевидно това е невъзможно към днешна дата заради икономическите санкции. Тоест, на нас това желязо там в Белене в момента ни е съвършено ненужно, но пък може да послужи на Украина, които имат опит в изграждането на АЕЦи и им липсват именно такива реактори и генератори. Украина реално е единственият възможен купувач на това оборудване, а България единственият продавач. Благодарение на гласуване в парламента, предложено от Делян Добрев, преговорите между двете страни трябва да започнат официално до 2 месеца при цена от минимум 1 милиард 200 милиона лева за реакторите. Тоест, България може да минимализира щетите от АЕЦ Белене с най-малко 600 милиона евро. Разбира се, не всички издържаха на напрежението при визитата на Зеленски и някак отскубнали се от усмирителната си риза на 4-ти километър, някои по-алтернативни граждански позиции се набиха на очи. Анатема на Зеленски и на всички фашисти. Анатема! Лицето Атанас Стефанов в този ден му е било явно по-благо да се почувства като и подякон, а не както най-често обича, като Наполеон Бонапарт. Това далеч не е първия перформанс на видимо прекалилият със смес от лепило и ксанакс Атанас Стефанов. Месец по-рано той натемосваше и депутати от ППДБ около президентството, просто така, за спорта. И разбира се, защото да ходиш наляво-надясно с пластмасов кръст, определено вдига брутния вътрешен продукт на глава от населението. Анатема! Изроди, искате да не вкарате във война! Анатема!
Анатема! Много ефектно. И за да може обаче деградацията да е тотална и абсолютна, връщаме 3 месеца по-рано, когато същият гений на прогресивното човечество избра да подари на Асен Василев кървави бикини. Господи Боже мой! Духовни деца са и Русия, нали знаете? И украинците, и Русия са ни духовни деца. И символично ви подаряваме тези хубави бикини. Символично ви ги подаряваме. И вижте окървавите. И още по-назад във времето, през 2015-та, мнимият и подякон също взема страна по уста Украина-Русия. Тогава се говори за бедстващи безрабски българи в Украина. Кризата в Украина ескалира. Десетки загинали етнически българи. За това съобщиха пред BTV организациите на нашите сънародници. Организациите на нашите сънародници, Левента, Наско, брато. Нашата идея е да им се даде хуманитарен коридор на нашите, нещо като дипломатически коридор, за да ги спасиме. Аз не знам имало ли, нямало ли убити сънародници, достатъчно ми е просто да видя кой брани едната теза, за да си направя извод и да свържа 2 и 2. Продължаваме с този истински филантроп Наско Стефанов, чието тези абсолютно се припокриват с хора, твърдящи, че кланетата в Буча са всъщност статисти, дето са си полегнали малко така за една снимка и после са си станали и са си заминали. Прословутият поход на семейството от преди месец определено печели все повече авторитет и достоверност в моите очи, когато видя, че такива граждани с по-специфични потребности крачат най-отпред и водят тълпата. Господин Шкваре, ако искате поне малко легитимност с този хепанинг и някой наистина да ви вземе на сериозно, спрете да се самокомпрометирате, приберете си първо по психиатриите подобни индивиди, че много ви, както казваме във Варна, издегустират. Нито един нормален човек няма да дойде да крачи редом с Атанас Стефанов, ако е запознат по-детално с неговата родолюбива биография. Мен лично ще ме е срам, но аз съм соросоиден джендър и не съм фактор. А иначе Атанас Стефанов, разбира се, води и походът за мир и суверенитет, естествено, много ясно, а и партията му носи доста логично име. Мир. Няма да очудим никого, като припомним и че партията Мир се среща с Митрофанова, а Наско Стефанов собственоръчно преди година свали украинското знаме от столична община. Ура! Вон фашистите! Украинци от България! Просто не се спря. Аз лично не бих бил толкова отворен, когато на парламентарните избори април тази година съм събрал по-малко от 4000 гласа. Като махнем роднини и семейни приятели, виждате главозамайващо големия електорат на тези поредни родолюбци, не от Алиекспрес, ми направо от Илиенци. На страна от мнимият и подякон, ето най-важният сигнал за обществото ни от посещението на Зеленски. Кремълските сили за първи път от години съществено губят позиции и задушаващата примка около страната ни за първи път от години видимо се разхлабва. Смятай, щом дори българският президент вече абсолютно безсилен да спре процесите. Колкото и Радев да се опитва да ни отклони, вече пичът има точно нула власт. И напук на действията му България целеустремено върви към завета на Левски. Да сме равни с другите европейски народи, а не с другите евразийски народи. А на цялата родна путинофилска агентура най-приятелски ще предложа да удави скръпта с едно мороженое и да си гледа старините с разходки в Борисовата. По всичко личи, че стъпка по стъпка събитията добиват необратим ход. И съвсем скоро ще можем да се похвалим, че пета колона на Москва няма да бъдем никога повече. Хора, да ви кажа, аз наистина съм фен на некресливото и непоказно родолюбие. Думата патриот, благодарение на толкова много изцепки през годините, вече направо си носи негативна конотация. Приема се, че ако не крещиш неадекватно или нямаш Левски на прасеца, ти си чуждопоклонник. Това води до комерциализация на българските символи, използването им неправомерно и необмислено до момента, в който не стане смехотворно и буди повече съжаление, отколкото възмущение. Попадна ми клип в нета на един млад български лъв. Все още обаче се чуда това, което изгледах. Насериозно ли е или просто едно умишлено гениално мем?
Това за мен си абсолютната класика в жанра. Виждаме кръст на гърба за плюс 10 точки православие, цяла татуирана ръка и бръсната глава 0 номер. Въобще всичко това някак си навява повече за мутренски години и някаква нелегална дейност. Аре, сега обаче няма да сме с предразсъдъци. Следващият кадър ме удря с чук. Чорапи с Ботев, това е толкова на толкова нива е гениално, че няма накъде, даже с надпис Performance. Сигурно и те като пилон рожен са изработени в Турция, за да засилим все пак вечния мир на предците ни. Радвам се, че нещата обаче не са ескалирали необратимо и така младият лъв не си слага прашки на караджата в клипа. Вече за абсолютна достоверност на намеренията имаме кадри с прекръствания, както и задължително молене на импровизиран олтар. Най-любимата ми част е когато младият мъж прави и лицеви измежду обсесивните кръстения. Под видеото има и епохални коментари на Facebook потребители. Когато се занимава с ръкобудство, дали се кръсти периодически, българското знаме е закачено наобратно. Висша форма на патриотизъм. Дали ще има Сергия на роже? Сяда е живо и здраво момчето, всеки може да прави каквото му е кеф, ма не знам нужно ли е да казвам какво е това. Това е патриотизъм, колкото аз съм Камила. Това е просто поза и търговия с български символи. Намиране на собствен идентитет посредством преувеличение на родни знаци. Как да не се сетиш за безсмъртното Ботево, ще да пия на пук враго, на пук и вам патриоти, аз вече нямам мило драго, а вие сте идиоти. Въобще не искам да се правя на някакъв моралист, но неуместно използване на родни светини има и от популярни хора. В последния си клип на сръбска песен с труско име, певицата Андрея е полегнала на гроба на Вазов. Изпълнението е баладично, Андрея демонстрира своите пищни форми, по-скоро елегантно, отколкото порнографски, ама вари го, печи го, 2 метра под нея са костите на самия патриарх на българската литература. Сега, съдейки по някои легенди за дядо Вазов, той най-вероятно не би имал нищо против това, но все си мисля, че от всички локации за кадри у нас има и по-уместни опции. Вместо за поклонение и смирение, мястото се употребява за чисто корисни цели. Същата певица преди броени дни толкова е кръкала на свое участие, че лежи по дансинга и грачи в очевидно несценична поза. Това няма много общо с Вазов, просто го слагам, за да засиля контраста в двете величини. Рут Колева пък миналата година се снима приклекнала и по-боди върху паметник на априлското въстание в Перущица. Това колко е разрушен монументът, въобще не приличащ на нещо функциониращо с толкова графити по него, е отделен въпрос. 2018-та певицата Антонина пък умело комбинира ориенталски манета с вапцарови класики. Поп-фолкът посегна към литературната ни класика. Провокация със сигурност. Вътре имаме прекрасната лирика на Вапцаров. Поп-фолк, малко еротика, което много харесват българите напоследък. Даже те харесват много по-тежки неща. Понякога ще идва. Аз много обичам поезията и дори пиша. Това според мен е пълно порно. А 2015-та Камелия прави от знамето ни доста предизвикателна рокля, при която родният трибагреник остава меко казано на заден фон и в периферното зрение на мъжките погледи, но да не съдим и да не искаме да налагаме мнение. Както е казал мъдрия суверен, всеки сам си преценя. И аз бих добавил, всеки има право на лош вкус. Мерси. Пичове, това беше четвърти епизод на поредицата Тука е такава, в която се стремя да давам актуален коментар на всичко, което ме е подразнило в страната и понякога и по света. Ако искате това нещо да продължи, това усилие да продължи, станете мой абонат в Patreon, гледайте епизодите преди всички, това ще ми помогне на месечна база аз да получавам спонсорство и средства, с които аз да създавам това видеосъдържание. Знаете, че това е работа на пълно работно време, както съм го казал и друг път. Благодаря. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд, твоят кеф. Бъдете будни. Айде.